Ивайловград е град в Южна България и е разположен в най-югоизточната част на Родопа планина. Намира се в област Хасково. Градът е административен център на община Ивайловград. Тук, на границата на Орфеевата планина и полята на Тракия, са открити свидетелства от времето на Средновековието, от процъфтявалите в древността култури на траките и римляните, както и на възраждащата се през модерната епоха на 19 век култура на местното занаечийство и дребни земевладелци. Граничното географско положение, както и сложната историческа съдба, отреждат на този регион да бъде гранично място на различни култури, религии и етнотрадиции, чието взаимодействие тук е сътворило безценно културно богатство. Най-ранните доказателства за съществуване на селища в Ивайловградско са от неолитния период. Най-добрият източник, от който може да се научи за миналото на района, е Общинския исторически музей в града. В него могат да се видят керамика от античната вила Армира, монети, части от тракийска погребална колесница от могилата край село Свирачи, артефакти от крепостта Лютица. В музея са подредени три експозиции – археология, история на града и района преди освобождението и история след 1878 година. Културната дейност е с традиции и добра база в община Ивайловград. Съвременният облик на читалище Пробуда 1914 го очертава като значима институция с образователни, културни и информационни функции и е притегателно място за провеждане на местни, общински и регионални инициативи и събития. Библиотечно-информационният център предлага безплатен интернет достъп и електронни услуги за своите потребители. Библиотеката разполага с над 33 000 тома литература и е включена в програма Глобални библиотеки България етап 2009. Значително се подобри качеството на обслужване на потребителите на библиотечни услуги. Туристическият информационен център в града предлага информация за туристическите обекти и маршрути на територията на община Ивайловград. Постоянната етнографска експозиция в Паскалевата къща ревниво пази спомена за бобарството, а духът и атмосферата на отминали времена оживяват в традиционния бит и поминък на Ивайловградския край през Възраждането. Представителна, функционална, с хармонични форми и колорит, Паскалевата къща е един от най-ярките образци на традиционна градска бобарска къща от края на 19 век, обявена за архитектурен паметник на културата. Етнографската експозиция е уредена на два етажа, където са показани етапи от производството на купринени пашкули и характерни за района традиционни народни костюми и бит.
Литица, Лютица. Това е днешният квартал Лъджа на Ивайловград. Според преданията се счита за майка на днешния град. Сградата на читалището в квартал Лъджа се намира експозиционен център на родовата памет. Сбирката е с общо исторически профил. Един от символите на града са кукерите, а Кукеров ден е традиционен празник. Традиционен се превърна и фестивалът Кулинарното наследство на Тракия, който тази година се проведе за втори пореден път в Ивайловград. Организатор е читалище Пробуда 1914, Община Ивайловград и Инициативен комитет. Фестивалът рекламира традиционния поминък, храни и занаяти и се утвърди сред значимите местни празници в Община Ивайловград. Тази година в него се включиха участници от Гърция, Турция и побратимения град Лунго, Франция. Изложителите търсят атрактивния момент в експонирането на своите щандове, затова предлагат демонстрации на отдавна забравени традиционни техники, с които се изработват произведения за ежедневния бит, приложно народно изкуство и кулинария. Това дава възможност да се почувства от миналата епоха и да се вникне в ежедневния бит на предците ни. Културно-историческото наследство включва стотици значими непреносими паметници, сред които антична вила Армира, крепостта Лютица, многобройни тракийски и римски гробници, крепости и манастири. Лютица, известна още с имената Мраморният град и цитаделата на Калоян, е българска средновековна крепост със стратегическо значение, съществувала от 9 до 18 век, паметник на културата с национално значение. Разположена е навръх градището и е издигната върху древно тракийско селище. Лютица е една от най-добре запазените български средновековни крепости и е една от най-големите в източните Родопи. Регистрирани са 13 кули. Стените са запазени в много добро състояние, като на места височината им достига 10 метра. Според археолози, хълмът е бил обитаван още през първото хилядолетие преди Христа, когато тук е имало богато тракийско население. Крепостта е разрушавана многократно. От досегашните археологически проучвания тук са открити голямо количество керамика, монети,
метални и костени предмети, архитектурни детайли. Отделни образци са особено елитарни, а част от находките – уникати. Антична вила Армира е паметник на културата с национално значение. Открита е през 1964 година при строеж на язовир недалеч от квартал Лъджа. Построена е на брега на река Армира, откъдето произлиза и името й. Вила Армира е изключителен архитектурен комплекс, разположен на площ от 11 декара. Стените й са били облицовани с мраморни пана с релефна окраса и оригинални подови мозайки, които я определят като уникален образец на римската провинциална архитектура и изкуство на Балканите със световна значимост. Тя е един от най-ранните и най-точно датирани вилни комплекси от римско време, проучени до момента в България, и най-богатият частен дворец от този период. Построена е през първата половина на първи век от виден тракийски аристократ. В землището на село Свирачи се намира голямата могила, за която се предполага, че е ползвана като фамилен некропол на един от собствениците на вила Армира. И до днес е добре съхранено уникалното културно наследство на този край. Пътят Лъкатушийки ни отвежда в село Долно Луково. За Долно Луково разказва кметът на селото. Първоначално тук се построяват 3 къщи, Горно Луково 4, и така постепенно почват да нарастват двете села. Нарастват нуждите и от църква и решават да построят църквата Константин и Елена. Тогава е било под турско робство, нямали са право да строят църква и затова на местната власт са казвали, че се строи обор за преминаващи хора, да има къде да затварят животните. Църквата е построена само за 7 дни. Строено е предимно вечер. Когато една сграда се построи и покрие, няма ли са право да я събарят, също не бивало да бъде по-високо от един турчин качен на кон. Затова е толкова ниска. Казах ви, годината е там, градена в алтара, ангелчето. Мисля, че са рисувани направо върху глинената мазилка. Дървораздбата също си е правена от местните хора. Това е сцената на Страшния съд. Този червената интерия е чубаджията, с воденичния камък е прелюбодееца, а лъжеца е обесен за езика на маслинено дърво.
Над него се намира ръката на Господ, който държи везната на доброто и злото. На тази плоча са изписани имената на ктиторите, които са помагали за построяването на църквата. Над него е част от райската градина и най-горният ред на цялата църква изобразява растенията от райската градина. Това е Успение Богородично. Горе във ъгъла е Възкресението на Лазар, а това са светии. Алтара е изработен от лешниково дърво, тук му казват леска. Свещниците са бялан камък. Това е втората църква в България. Това, което виждате в алтара вътре с покривката жълта, е кладенец или аязма. Когато църквата е била действаща, са взимали вода от кладенеца за кръщенията и за водосвети. На тази плоча на земята са изписани имената на ктиторите, които са дарявали средства за построяването на църквата. А тук е имал местен човек, който е бил монах в Света гора, полюле е донесен от Света гора и го е дарил на църквата. Пренасяме се в село Плевун, чиято история се свързва с името и делото на капитан Петко Войвода. Yalla say.